Здравейте, аз съм Пепи Писарски от Атлас и отговарям на въпросите. Много ли или малко са 35 години на сцена? Ще започна с това, че 35 години в България на сцена не са равни на 35 години на сцена в Англия. В България тези години трябва да се умножат по някакъв коефициент и на мен ми хрумва, че 3,14 е доста подходящ, както при кучетата и котките. Ужасно много е и ужасно трудно е да се задържи група, особено група на сцената толкова години, и ние сме си платили цената за това, че нито един ден през тези 35, вече 36 години група Атлас не е преставала да работи, да създава нова музика, да прави концерти, клубни участия, всичко, което една банда трябва да прави. Цената, която платихме, са многото музиканти, които минаха през групата, и многото вокалисти, което е най-голямата болка за една банда, защото с всеки вокалист, тъй като това са любимците на публиката, с всеки вокалист, който си тръгват и част от хората, които са последователи били на Атлас и в случая на съответния фронтмен. Но